Труп на мъж смути живущите на улица Горголята в центъра на София. Първи тялото откриват хора, разхождали кучетата си рано сутринта. Гол! Гол! От кръста надолу гол! Просто бех потресена, защото бях с кучето и нямаше как да отида до него. Просто аз се потресах и заминах. Не мога да гледам такива работи. Сигналът до МВР подава охраната на училището. Отказва да застане пред камерата ни, но разказва, че мъртвият мъж е чернокож. Гледката била грозна и е притеснен да не бъде видяна и от децата в училище. Аз току-що бех станала и простирах нещо на балкона и видях трупа на земята. Разбрахме, че мъжът е паднал от четвъртия етаж на сградата. Нашият екип видя и как полицията съвместно с пожарната проникнаха в заключеното жилище през полуотвореният прозорец. Минути по-късно от жилището бяха изведени момче, което не говореше български, и момиче. По разкази на съседи, жилището е отдавано под наем, както и повечето апартаменти във входа. Към 11 часа пристигна и собственичката на апартамента, но отказа да коментира на кого го е отдала. Вие близка ли сте? Задържаните младежи бяха отведени за разпит. Все още не е ясно дали става въпрос за убийство или самоубийство.